Хей, знам, че не ти попада такова мое видео за първи път, но този път наистина ще трябва да изпълниш задачките, които ще ти дам за днес. Задачка номер 1. Забърши повърхностите в къщи, няма да ти коства повече от 5 минути, просто го свърши сега. Стига скролва вече на този телефон, закривай този скрин тайм. Събери си чинийките, измий тези, които трябва да се мият. Тези малки задачки, които вършим в къщи, отнемат само минути, но помагат изключително много на менталното ти здраве. Защото когато пространството ти е чисто, ще ти бъде чист и ума. Подреди си красотичките в чекмедженцето, оправи си креватчето, може да си цункаш плюшените играчки и да им благодариш, че са с теб в най-трудните ти моменти. Не знам, поне при мен е така. Направи си нещо за хапване, но отдели време да изглежда красиво в чинийката. И последната ти задачка е нещо, което трябва да свършиш сега, преди да дойде лятото, защото ще се сетиш тогава, но ще бъде късно. За лазерна епилация аз препоръчвам само единствено Таурмина. Вече посещавам за трети или за четвърти път. И резултата е просто необясним. Хора, наистина аз никъде другаде не съм имала такъв бомбастичен ефект. Даже не се сещам, че едно време ми се е налагало да мисля за това. А до лятото съвсем ще съм забравила. И така, грижете се за себе си, котета. Искам да знаете, че ми пълните сърцето, когато ми споделяте, че съм ви подействала мотивиращо. И последвайте за още задачки!